Чакай един момент, има тук един абонат, който иска да се пудри. Колко часа иска да се пудри той? Колко е часа в момента? Без значение, само да го намеря, да го изпратя да се напудри. Той в момента си губи времето с това видео. Той иска да се пудри. Отивай да правиш оборот на някой и почивай. Един момент. Много съм безкомпромисен, май. За едно изречение падна в канала. Падаш, маняк, това е, заминаваш. Чакай малко само. Прекратяваме го това видео, защото аз достигнах адреса на доставката за Uber и не мога така да бъда на видео, когато съм с клиент.